На 15 септември 1995 година започва излъчване в ефира телевизия Шумен. Нейни зрители тогава са жителите на Шумен и квартал Дивдядово. 25 години по-късно медията вече се гледа в цялата страна и дори в чужбина. Има 4 новинарски блока и много ежедневни и седмични предавания. Телевизия Шумен е една от малкото регионални телевизии у нас, която продължава да излъчва своя програма и днес. 25 години или четвърт век от историята на една телевизия е много голямо събитие. Имайки предвид, че националната телевизия чества 60 години. Тази телевизия, общинската телевизия, остава и в историята на нашия град. Като едно значимо събитие, което се е случило преди 25 години. С общинската телевизия са свързани много съдби на ваши колеги и всеки един от тези, които са работили преди това, са надграждали, за да бъде тя в този вид. Пожелавам на всички вас много здраве в личен план и се надявам, че общинската телевизия ще стане една от водещите медии в град Шумен. През целия празничен ден пристигаха благопожелания и поздравителни адреси за телевизия Шумен. Позволете ми от името на областния управител, уважаеми професор Стефан Желев, лично от мое име и от екипа на цялата областна администрация, да ви поздравя по случай рождения ден и да ви поднеса следния поздравителен адрес. Честит празник на телевизия Шумен, честит рожден ден от името на всички магистрати и съдебни служители, работещи в съдебна палата град Шумен и от мое име. Искам да пожелая на телевизия Шумен още много-много години телевизионен ефир, предавания, изпълнени с интересни неща, да бъдат все така обективни, все така интересни от различния спектър на живота на жителите на нашата община. Честит рожден ден, уважаеми журналисти! Влагайте професионализъм при подготовката на всяка новина. Регионалните новини са най-близко до бита и живота на хората в областта. Разказвайте повече позитивни истории. Хората имат нужда от това. Пожелавам на целия екип на телевизия Шумен крепко здраве, приятна и ползотворна работа. През последните години съвместната дейност между телевизия Шумен и военно окръжие Шумен се увлечи и в резултат на което професията войник стана популярна сред жителите на област Шумен, за което изказвам своята лична благодарност към целия екип. Желая ви здраве, желая ви повече минути авторски предавания и вие да бъдете цитирани от останалите медии. Колегите от местните и национални медии се присъединиха към празника на телевизия Шумен. Първи бяха журналистите от Радио Шумен, които поднесоха букет цветя и празничен адрес на директора Георги Софронов. Само успехи! Много благодаря! Жоро, живи и здрави! Благодаря от сърце и ви! Много хубава година и на всички да успяваш да им дъхнеш ентусиазма на първолаците. Всеки ден да ви е нов, всеки ден да ви е хубав, да ви е интересен и да имате много хубави новини. Екипът на телевизия Шумен честити празника и на своите зрители. Честит 25-ти рожден ден!